вас бие, убия. Трясе се улица, маса се пита, каква е то музика. То е нещо, що свима треба хит, но то е нови стил, брате, стил Нитро. Вас бие, убия. Трясе се улица, маса се пита, каква е то музика. То е нещо, що свима треба хит, но то е нови стил, брате, стил Нитро. Каква е то музика, музика, музика. Бас бие, убия, убия, убия. То е нови стил, то е нови стил. То е, то е, то е, то е, брате, стил Нитро. Yeah.